Ah. Клима идиота. What the fuck? Что за охрана этого? А, ясно. Может быть, это густо, да убей. Это идет. Да, такая еще направо. What the fuck, кой мобби? Ама аз мога да ги убия всъщност, защо да се обстобягам? Я вот. Ясно. Добре, вижте сега какво ще се случи, уважаеми приятели. Отивам към краля. И внезапно. Смърт за вас. Yes, вече съм в неговата крепост. Ето го. О, what the fuck? What the fuck? Добре. Ай, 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 ай! What the fuck? Добре. Идвайте, още ли има? Още ли искате? Ай! Много бях видял този идиот. Айде, айде, бързо. Един. Два. Три. Четири. Пет. Всъщност май няма да спрат, ако не продължа. Да. О, ето го пак. Но как ще го простреля? What the fuck, аз си бях включил това. А, стигнах ли вече? При този нещастник. Ай, стигнах, знаете ли? О, не. А!